Здравейте, приятели! Вече имаме многогодишен опит от използване на килимчето, десетки и стотици споделени. Искам да сумирам онова, което сме разбрали и което ни се е изяснило и сме осъзнали, и да ви предам това разбиране, защото считам, че то ще ви бъде полезно. Както при работата с вашите клиенти, така и при работата с вашето собствено здраве и енергия, вдигане на нивото на съзнание и вибрация. Сега, първо ще започна с онова, което е може би най-дъвканото и повтаряното, но това са етапите. Сега, първото нещо, тук е важно да гледате килимчето, не мене. Първото нещо, има хора, като стъпят на килимчето и крещят от болка. И не могат да постоят на него дори 5-10 секунди. Това са хората, които са много стресирани и след малко ще говорим за тях. При тези хора е нужно да се започне ето така, постепенно навлизане. Постепенно навлизане. Може дори да се почне само с пръстите или само с петите и постепенно да се настъпва и навлиза вътре в килимчето или с петите, или с пръстите напред. Въпросът е хората да са наясно с ключовия момент. Ключовия момент тук е, че болката изчезва бързо. И хората масово, които в началото са можели 5, 10, 15 секунди, след няколко дена и няколко седмици вече стоят по 1 минута, по 2 минути. Така че прогресът е бърз, стига човек да е осъзнат. И болката да не го стряска и да не го възпрепятства от това да ползва килимчето. След това хората, когато следващият етап е, когато човек може да стои неограничено дълго на килимчето, на 2 крака. Това е следващия етап. Това е едно сравнително добро постижение. Това е чудесно постижение. Добре да се окуражават хората. Както виждате, аз стоя само на пръсти. На 2 крака. Това е следващия етап. Следващия етап, когато вече можем да стоим на 2 крака е или това. Разбира се, може да се подпираме. Аз се подпирам на стената в момента. Или това. Или това. Или това. Не знам дали се вижда. И така. И така. И така. Танцуване на килимчето. Следващия етап е на 1 крак. Идеята е на 1 крак да се постигне същото, което се постига на 2 крака. Да може да стоим на 1 крак неограничено дълго време. Това вече е оптимално здраве. Тогава вече човекът е трансформирал здравето. И това, което искам да кажа е, че всичко се променя, когато човек успее да достигне това да стои на 1 крак неограничено дълго време, сравнено с това да стои 10 на 15 секунди и да бяга от килимчето от болка. И след като се стигне вече 1 крак, следващия етап е ето този. Аз се подпирам на стената отново. Ето. Да се дига на пета, да се стои на пръсти на 1 крак, да се стои на едната страна, на другата. Е така, може би ще се вижда по-добре. И така. И така. И в този етап включва и подскачане.
Ето, аз се подпирам, защото губя равновесие, но тежестта е на този крак на подскачане. И разбира се, добре е да се сменят краката. Така. Разбира се, с килимчето могат да се масажират и прави рефлексотерапии на други части от тялото, но няма да влизам там. Искам да кажа най-важното нещо. Проблемите ни, трупани от детството през целия ни живот, са акумулирани като блокажи в енергийната структура, които са се манифестирали и материализирали и като блокажи на физическо ниво. Ако човек може да бъде осъзнат, когато преживява стрес, и тук е добре да го повторим, че стресът е нещо, което ние генерираме с нашата автоматична, неосъзната реакция на това, което се случва около нас. Стресиращата негативна емоция я генерираме ние с нашата енергия. С нашата енергия си самоблокираме енергията. Блокираме меридианите. И енергията не може да протича добре. И това, което се случва, е, че болката, която се изпитва в началото, всъщност не е болка, а това е енергията тръгва, поради това, че са активирани съответните зони и меридиани, и енергията като тръгне, тя веднага почва да изгаря блокажите и стреса. И това е. Иначе здравият човек не може да усеща болка. И здравият човек, въпреки че стои на килимчето и нищо не усеща, има ползотворен ефект върху енергията си. В един момент това започва да се усеща. Хора, които могат да стоят на килимчето един крак неограничено време, вече стигат до такова осъзнаване и усещане, изчистване на възприятието, че започват да усещат как енергията в тях започва да се движи. И аз съм имал случаи хора, които, няколко такива случаи хора, които за първи път стъпват на килимчето и ми описват енергията докъде стига. Казват до коленете, до тук и докато стигне до тук. И тук това, което искам да се фокусираме на това, посланието ми в това видео е следното. Между човек, който е стъпил на килимчето и изпитва болка и може да стои на него 10 на 15-20 секунди, и човек, който може да стои на килимчето на един крак неограничено време, има огромна разлика не само в нивото на здравето, но и в нивото на енергията. И колкото е по-висока енергията на човек, толкова по-високо е неговото енергийно ниво, и колкото е по-високо енергийното ниво, толкова повече се вдига вибрацията и нивото на съзнание. Променя се при редовната употреба на килимчето, се променя нивото на съзнание на човек. И това е най-важното. Нали, ние не твърдим, че това килимче е панацея и лекува абсолютно всички проблеми. Да. Някои проблеми изискват подобряване на диета, други спиране на алкохола, подобряване на начина на разсъждаване, но всъщност трансформацията на здравето и излекуването от болестите става чрез издигане нивото на съзнание. Няма друг метод. Няма друг метод, защото хората, които не поемат 100% отговорност за своето здраве, те не могат да бъдат здрави. Това е ниско ниво на съзнание. Това е ниво на съзнание, което е енергиен дефицит. И когато се вдигне енергията, вдига се нивото на съзнание и
Когато човек осъзнае, че той е изцяло и напълно отговорен за всичките си страдания и болести, и болки, и мъки, и нещастия, защото това е така, рано или късно човек го разбира това. И аз съм го разбрал от моя 63 годишен опит. Това е така. Всичките страдания си ги причиняваме ние и работим упорито и влагаме нашата енергия и усилие, за да постигнем тези страдания. Колкото по-силно страдаме, толкова повече енергия и усилия сме вложили, за да си създадем това страдание. Килимчето всъщност може да се окаже преходния период или преходния момент по-скоро, в който се преминава към този начин на живот, в който човек започва да става с все по-висока енергия, по-малко блокажи, по-малко стрес, по-висока вибрация, по-високо ниво на съзнание, докато поеме пълна отговорност. Защо? Защото ако каквато и болест, какъвто здравословен проблем има човек, без изключение, всичките се решават по един и същи начин. И този начин го знаем всички. Водене на по-здравословен живот. Ако имаме здравословни проблеми, това значи, че не живеем здравословно. И нездравословният начин на живот идва от ниското ниво на съзнание. Така че килимчето просто може да бъде един прекрасен повод хората да поемем по пътя на ежедневното, ежечасно, ежесекундно повишаване на нивото на съзнание. Защото не само освобождаването от проблемите е ефекта от вдигането на нивото на съзнание. Насладата, блаженството, удовлетвореността от живота нарастват неимоверно, когато човек издигне нивото си на съзнание. И аз съм убеден, че този път е безкрай. Аз винаги съм се чувствал като ученик. Всеки ден уча толкова много неща. И всичко е толкова прекрасно. Това е, което исках да ви кажа. Надявам се да ви е било полезно. Желая на всички перфектно и съвършено здраве, каквото ни е дадено по природа, и нон-стоп нирвана.